Хоп, включвам. Здравейте, всезнайковци! Аз съм професор Умо и съм умен, понеже съм чел много книжки. За тази цел днес ще ви кажа една голяма истина. Знаете ли каква е тя? Ами, не можеш да не можеш да бъдеш велик, ако не можеш да бъдеш смешен. И това не съм го казал аз, разбира се. Това е от Роалд Дал, от Чарли и шоколадовата фабрика. Хайде, това беше. Изключвам го, ма бавничко.